Защо избрах да уча пиар? Още от много малка обичах да комуникирам и въздействам върху хората около мен. В училище започнах да се ангажирам с това да организирам събития, които да обединяват хората. Този ентусиазъм ме накара да разглеждам по-внимателно възможностите пред мен. Започнах да търся възможни специалности в тази сфера и открих, че обучението в областта на връзките с обществеността е точно това, което търся. PR се представи като идеалният баланс между тези две мои страсти. Това е област, където мога да науча не само как да създавам ефективни комуникационни стратегии, но и как да управлявам и изпълнявам успешни събития. Взех решението да уча в Нов български университет заради добрата репутация.